Знаете ли, че DNS, известен още като система за имена на домейни, е една от най-важните и съществени части на интернет? Вярвате или не, той често бива пренебрегван. Без DNS, интернетът, такъв какъвто го познаваме днес, просто би се сринал. И така, какво всъщност е DNS? DNS е преводач, който свързва IP адреси с имената на домейни, с които вие и аз сме добре запознати. Точно както домашният ви адрес, който определя местоположението на жилището ви с име на улица и град, така и уебсайтовете имат свой собствен адрес. Единствената разлика е, че адресът на всеки уебсайт е съставен от поредица числа, известни като IP адрес, например 198.23.256. И така, как това влияе на вашето интернет изживяване? Представете си свят без DNS. Всеки щеше да трябва да въвежда IP адреси, за да стигне до домейна, до който иска да получи достъп. Накратко, DNS е като вашия адресен указател за интернет. Обаче, с сегашния интернет има известни проблеми с киберсигурността. Между 2013 и 2014 година над 3 милиарда потребителски акаунта са били компрометирани. Това е половината от световното население. Дори Агенцията за национална сигурност на САЩ, NSA, Yahoo и няколко световни компании, използващи интернет базиран на IP, са били засегнати. И така, защо все още използваме сегашния IP интернет и DNS? Причината за това е, че просто нямаме друг избор. Към днешна дата няма никакви други алтернативи. Но какво, ако съществува нова глобална мрежа, която не използва IP адреси? Алтернативен интернет, който работи директно върху телефонна система – Интернет 2.0. Ние от Inception работим по DNS система, базирана на телефония, където имената на домейните се свързват с телефонни номера вместо с IP адреси за Интернет 2.0. Как работят Интернет 2.0 и базираният на телефония DNS? Те използват телефонната система за свързаност. Чудили ли сте се защо, когато правите онлайн банкова транзакция, вашият ТАС или OTP код винаги се изпраща на телефона ви чрез SMS вместо през интернет? Това е така, защото съобщението до телефона ви е лично и само вие можете да го видите, за разлика от днешния интернет, базиран на IP. А сега си го представете в по-голям мащаб. Вместо само вашите SMS съобщения, цялата ви друга информация се доставя сигурно чрез Интернет 2.0. Интернет 2.0, работещ с базиран на телефония DNS, осигурява отчетност, която настоящата DNS платформа не успя да осигури. Използвайки телефонни номера с Интернет 2.0 и базиран на телефония DNS, имаме възможност да проследим истинския собственик на уебсайтовете и потребителите, така че всеки ще носи отговорност за действията си онлайн, тъй като можем да ги свържем с телефонните им номера. Сигурен съм, че всички се притеснявате от хакери, които проникват в системата ви и получават личната ви информация. Мислите ли, че хакерите все още биха хакнали система, която веднага ще им откаже неоторизиран достъп и надежно ще ги идентифицира? Можете ли да идентифицирате приятеля си по IP адрес или по телефонния му номер? Вярвам, че ще е техният телефонен номер. Така ще предотвратим хакерски пробиви в сигурността чрез Интернет 2.0 и базиран на телефония DNS.